Дълбоко скрита зад завесите на времето, като пожълтелите карти и забравените хроники, се крие една дума – Тартария. Дали това е просто географска забележка от объркани европейски картографи или следва изгубена свръхцивилизация, изтрита от нашата история? Защо няма в учебниците и кой я заличи? Архитектура, която не съответства на епохата си, и карти, които показват невъзможни граници. Добре дошли в света на Тартария! Когато споменеш Тартария, историци ще се усмихнат снисходително. Просто стар термин ще кажат, но когато копаеш по-дълбоко разбираш, може би това е най-добре пазената тайна на човечеството. През вековете картите на света показват нещо странно. Огромна територия в Азия, наречена Тартария, не като провинция, а като империя. Гигантска, непозната, но вписана навсякъде, от френски атласи до енциклопедии на Британската империя. Дали всички тези картографи са грешали или просто са казвали истината, преди някой да реши, че тази истина вече не е удобна? Тартария е описвана като цивилизация с изключителни познания, напреднала не само в строителството, но и в наука, технология и нещо повече. Според някои енергийно свързана с природата, според други в контакт с друг вид съзнание. Въпросът не е дали е съществувала, а кой и защо е заличил от картата на историята. Историята се пише от победителите, но понякога истината оцелява между страниците. През 16, 17, дори и 18 век големи картографи като Герард Меркатор, Йохан Блау и Николас Сонсон показват Тартария като активна империя, покриваща това, което днес наричаме Сибир, Монголия и части от Китай. Името й се появява редом до Китай, Персия и Османската империя, не като забележка, а като равностойна геополитическа сила. След 1850 година обаче всичко изчезва, картите се обновяват, в атласите името Тартария се заличава, в училищата никой не говори за нея. Само старата география помни. Някои територии твърдят, че след разрушителна война, може би дори световен конфликт, който не е документиран, остатъците на Тартария са предразпределени между Руската империя и други сили. Въпросът, който остава, дали е имал наистина исторически ресет, след което някой е изтрил цели цивилизации от паметта на света. Когато се вгледаш в старите сгради, те говорят и понякога това, което казват, е в пълен конфликт с това, което ни учат. Сгради с сложна камерна резба, огромни колони и метални конструкции, които според официалната история са построени за месеци с ръчни инструменти, без кранове, без модерна техника. Пример: изложението в Чикаго през 1893 година, град по-голям от много столици, изграден за една година, монументални постройки в неокласически стил, с огромни куполи и обелиски. След събитието почти всичко е изгорено. Същото се случва с Сан-Франциско, Париж, Токио, цели сгради, унищожени под претекст
временни конструкции или пожари. Но защо да строиш нещо толкова грандиозно, само за да го унищожиш? Или просто са били останки от предишна цивилизация, които са маскирани като ново строителство? Много от тези сгради имат специфични елементи, като метални шпилове, куполи, символи на геометрията, резонанс. Те не са просто украса, те са функционални. Истинският прогрес не се унищожава, освен ако някой не иска да го скрие завинаги. В центъра на теориите за Тартария стои и идеята, че тя е използвала свободна енергия, извлечена от самото пространство, познато като итър. Нищо ново, дори Никола Тесла говори за подобни концепции. Куполи, шпилове, дори метални елементи по сградите са били част от система за трансфера на енергия, без жици, без гориво, само с резонанс и честота. Много от тези структури са разрушени, модифицирани или просто бетонирани. Това, което остава, често се подиграва като стил, но дори и днес няма логично обяснение как хората от 18 век са постигнали такова инженерство. Съществуват рисунки и схеми, които показват генератори, напомнящи на технологиите на Тесла, но 100 години по-рано. Теорията е смела. След катастрофа или рестарт, новите управници откриват тази технология, но я скриват. Заменят я с зависимости, въглища, нефт, електрическа мрежа. Какво би станало, ако древна напреднала цивилизация е била буквално погребана, не само метафорично в историята, но и буквално под кал, лед и вода? Това е хипотезата за така наречения Mud Flood или кален потоп. През 19 век се появяват хиляди фотографии и гравюри, които показват сгради с заровени етажи, цели архитектурни комплекси, чието първи и втори етаж са буквално под земята. Погледнете старите сгради в Санкт-Петербург, Киев, Виена, София, Чикаго. Вижте също прозорците на мазето, които всъщност са били прозорци на улицата. Но как е възможно, трябва да се запитаме? Някои изследователи смятат, че глобален катаклизъм, предизвикан от природни сили или от технология, излязла извън контрол, е залял Тартария и нейните градове с кал, вода и пепел. Всичко това е било представено като естествено бедствие, но нещо не пасва. Липсата на документи, свидетелства, липсата на преходен период. Това не е просто заличаване, това е рестарт. Нов календар, нова история, нови освободители. Ако те могат да контролират знанието, ще го скрият. Ако не могат да го скрият, ще го обявят за лудост. Идеята за цикличен технологичен ресет е в основата на теориите за Тартария. Предишните цивилизации, не само Тартария, но и Атлантида, Му, Хиперборея, достигат до върховете на технологиите, архитектурата, дори съзнанието. Но всяка цивилизация достига до точка, в която натрупаното знание или я издига, или я унищожава. Тартария, според независими изследователи, е използвала етерна енергия, геометричен резонанс, звукова левитация и натурална архитектура, свързана с магнитните линии на Земята. Това знание обаче било враг на новите сили, които искали контрол, а не хармония. След рухването на Тартария всичко било изчистено.
университетите и библиотеките изгорени, историческите карти преправени, стари технологии демонтирани или обявени за невъзможни. Сега помисли само, колко от възрожденските технологии всъщност са реликви от нещо по-древно. Случайно ли е, че в края на 18 век те започват световните войни, индустриалната революция и масовата смяна на архитектурния стил? Те не строяха крепости, те рисуваха схеми на силата. Навсякъде, от Франция до Монголия, откриваме така наречените звездни крепости. Те не са просто военни бази. Формите им напомнят мандали, енергийни, геометрични портали. Когато се разгледат от въздуха, те са съвършенно симетрични и обикновено ориентирани спрямо звездите, Слънцето или линейните линии. Тези крепости може да са били част от глобална мрежа, подобна на енергиен интернет. Също като пирамидите, те не са изолирани структури, те са свързани. Изчисленията показват, че някои от тези крепости са разположени на точки, геодезични възли, където енергията на Земята е най-силна. Архитектурата им включва златното сечение, тороидални форми, спираловидни канали, все концепции, които днес използваме в резонансната физика и в дизайна на честотните уреди. Може би тези крепости не са били за защита от враг, а взаимодействие с енергията на планетата за лекуване, комуникация и за създаване. Когато не можеш да контролираш нещо, го превръщаш в мит. Това е най-болезненият въпрос. Защо Тартария изчезва? И още по-важно, кой ускори изчезването й? Една теория гласи, че западните сили от 18 и 19 век, Британска империя, Ватиканът, новите банкови семейства не са могли да позволят съществуването на един духовно и технологично напреднал съюз, какъвто е била Тартария. Те започват така нареченото възстановяване на историята, унищожават старите карти, изтриват символи, преименуват градове. Хиляди документи са изгубени. Градове са прекръстени. Източна Европа и Азия преминават през десетки политически рестарти, в които миналото става враг. Другата, по-дълбока теория е, че Тартария е била унищожена не от хора, а от сили зад човешкия свят, архонти, интелигентни същества, които контролират чрез контрол и забрава. Истината не умира, тя просто чака някой да я потърси. Въпреки това, Тартария не е напълно изчезнала, следите й са навсякъде около нас. Сгради с куполи, антени и без обяснение за технологията. Мегалитни основи, вградени в по-нови сгради, снимки от 18 век, показващи градове без хора, без строителна техника, но с напълно изградена инфраструктура. Гравюри с въздушни балони, странни летящи машини и стълбове, с лампи, 60 години преди електричеството. Истината се събужда в детайлите. Старите карти, забравените символи, древните катедрали и архитектурните куполи, които вибрират с честотата на Земята. И ако слушаш внимателно, ще я чуеш. Защото Тартария никога не е изчезвала напълно, просто ни е чакала да се събудим. И тук трябва да се запитаме, дали Тартария е мит или реалност. В далечните времена картографите често са изобразявали обширни земи
на Северна и Централна Азия под общото название Тартария. Но това не е било име на някаква величествена империя, а просто широко географско понятие. На старите карти Тартария обхваща именно огромния пояс от Каспийско море и Урал на запад, през Монголия и Сибир, до границите на Китай и Индия, дори и до северните части на Афганистан. Това става ясно, защото през 13 и 14 век европейските пътешественици знаели твърде малко за тези далечни земи. Името Тартария се използва трайно продължение на векове, но не е отразявало реално държавна структура, а единствено незнание и несигурността на картографите Terra Incognita. Нито историческите хроники, нито археологическите разкопки подкрепят идеята за някаква световна Тартария. Всички намерени паметници, градове и артефакти досега кореспондират с добре известни цивилизации – монголци, тюркски каганати, включително и Златната орда, руско-азиатски държави, а не с какво и да е било загадъчно глобално правителство. Конспиративните теории, напротив, пренебрегват тази добре коментирана история и се опират само на преиначените интерпретации на еднакво изглеждащи постройки. С други думи, земите, наричани на картите Тартария, липсват каквито и да е знаци за неизвестни правещи култури. В западните карти Тартария често се смесва с татарите и Монголската империя. Думата татари е етноним, свързана с монголски и тюркски племена, така че Тартария често е объркана с техните владения. Например, Кримското ханство много често фигурира като Мала Тартария, а Сибир и пустинните степи на Централна Азия са отбелязани като Велика Тартария или Китайска Тартария, в зависимост от периода. Т.е. тези наименования са по-скоро субрегионални етикети, а не указания за някаква тайна хегемония. Европа е научила за татарите още с нашествието на Чингис хан. Последващата терминология е била обусловена от исторически знания за монголската империя и нейните потомци. Говорейки образно Тартария, по-старите карти не е било нищо друго, освен капка мъгла върху знака на картата. Таинствената дума за обширни, но недостатъчно проучени територии. Много от съвременните митове търсят опора и в архитектурата. Привърженици на легендата откриват знаменитите сгради, доказателства за изчезнала цивилизация. Например, сочат известния небостъргач Singer Building или старата ЖП гара Penn Station в Ню Йорк като постройки на Тартария. В действителност, тези здания имат ясни автори и дати. Singer Building, например, е проектирана от Ернест Флаг и построено през 1897 до 1908 година, напълно в рамките на модерната история и стил Бос Арт. Няма нищо необяснимо в сходството на архитектурните елементи, куполи и арки по света. То често се дължи на общо класически тенденции и на практики, като и преизползване на строителни материали и глобално циркулиране на стилове. Много от така наречените татарски постройки, павилиони, на световни изложения, паметници и дворци всъщност са изградени през 19 и 20 век и са подробно документирани. Мнозина дори са временни конструкции от епохата, които след края на изложението са демонтирани. В крайна сметка,
Името Тартария се оказва исторически старо наименование за части от Евразия и е фигурирало в западните карти чак до 20 век. Но то отразява присъствието на неизясними региони, не на някаква тайнствена власт. Митът за Велика Тартария говори за друго, за човешкия копнеж към забравените пластове на миналото и за онази искра чудене, която храни нашето въображение. В този смисъл той разкрива потребността ни да допълваме пробойните в историята си, да надникнем под повърхността, където е интересно, а не непременно това, което физически е било там. Остава въпроса към всеки слушател: какво означава желанието ни да търсим скрита цивилизация? Напомняне ли е, че и най-добре изучената история винаги може да се разгледа под друг ъгъл, или просто доказателство за човешката ни надежда да вярваме в чудеса? Ако сте останали до края на това видео, благодаря ви много.